Привет отново с мен! Включвам се, за да ви кажа здравейте и да не забравя да се включа тази седмица, но вижте аз сега какво правя. Спрях се, за да пусна камерата и да споделя с вас как си приготвям храната бързо в движение и още дойде от вечерта, за да ми е по-гладка сутринта, особено когато децата имат сутрешни практики, за да може всичко да е лесно, дори след сутрешната практика, аз да не ми отнема много време с това. Първо няма да ми отнема време с смисловен процес за това какво след сутрешна практика преди училище, защото всичко е предварително приготвено от вечерта и общо взето това, което правя, са овесени ядки. Погледнете как изглеждат. Те изглеждат като могат дори не само сутрин за закуска, но могат и, тъй като се от чията са станали като блат за торта, дори може да се направят, или крем пудинг от чия с боровинки. Идеята е, че овесените ядки започнах аз да прехвърлям в ето тези буркани. Защо? Защото ще ги оставя ето така за бърза храна в движение между спортовете, тъй като сутрин са плувните практики, но след обед са танците, балет и разни други неща, музикални инструменти се случват. И затова това е бърза храна, която децата могат да грабнат един плод и нещо, което да е по-засищащо за тях, по-калорично за тях. Абсолютно. Обесените ядки, в тях съм сложила и чия семена, богати на омега-3, полезните омега-3. То така успявам да направя, да обогатя храната, да разнообразя и обогатя храната на децата, защото ти можеш да сложиш чия и в салатата, но можеш да сложиш мличко чия и в обесените ядки, и в снак за децата. Вместо да се консумират пакетажни храни, какво по-хубаво от това да имаш под ръка предварително приготвени овесени ядки. Аз сега още сега ще си ги сложа в, докато приказвам да ги сложа в буркан. Овесените ядки са страхотна храна за деца спортисти. И какво правим ние? Накисваме от вечерта, за да може да е по-лесно сутрин и така да нямам. Нито децата имат, взимат решение за това какво за закуска. Знаят си овесени ядки от вечерта. Приготвени. Защо? Защото първо, че са много вкусни, особено както има толкова много варианти, само да гугълнете за рецепти с овесени ядки. Защото това са моите овесени ядки. Винаги може да се добавят още плодове. Може още манго, боровинки, ябълка, портокал, но ябълката и портокала определено преди. Не ги смесвам много с овесените ядки, макар че понякога зависи от различните сортове ябълка, ако се оставят в топлите овесени ядки, те стават на изключен котлон, те омекват и стават толкова вкусни. Направо десерт. Закуска десерт. Това може да е обяд на някой. На овесените ядки, това, което правим, от вечерта накисвам овесени ядки с вода. Аз винаги съм в мляко, за да са по-нискокалорични, защото ги довкусявам така или иначе. Моите овесени ядки съм ви показвала, ще ви покажа в последствие, сега нямам пакета под ръка, са безглутенови. Това държа да са, но също има овесени ядки, които да не са предварително обработвани, да са самите зърна, само да са нарязани, така се казва, може би. Точно две бруканища, как знам и каква да ми е дозата. В смисъл, когато направих тези овесени ядки, се ядоха вече за закуска и остана по една доза за всеки за следобед, за следобеден снак. Ще ви покажа колко ми е точна мярката. Да, докато приказвам, докато си кажа за овесените ядки как ги правя, ми идват други идеи. Ето това са. Добавям бадемово мляко или соево мляко. Това са млеката, които добавям. Не добавям овесени ядки, мляко от овесени ядки. То става много въглехидратно ястието, тъй като така или иначе овесените ядки са богати на въглехидрати. Богати на протеини са е соевото мляко. Бадемовото мляко също има повече въглехидрати. Все пак искаме да направим по-разнообразни храната, така че ако направя овесени ядки, гледам да разнообразя с бадемово мляко. Косовото мляко е по-богато на мазнини, по-го избягвам, но бадем, соя, богато на протеин, особено за децата, които са развиващи се индивиди, имат нужда на богата на протеин храна, особено когато се изпортуват децата. Това, като овесените ядки приготвям от вечерта, само във вода,
не затоплям водата. Вода, увесени ядки и оставям такава в хладилника, тъй като при нас е по-топло. Сутринта изваждам, затоплям ги с още маничко вода на котлона. Не ги варя, те буквално си набъбват във водата. След което добавям в повече случаи соево мляко и в соевото мляко, когато се затопли, изключвам всичко на котлона, слагам замразени плодове. В случая имам манго, боровинки, понякога слагам, понякога децата обичаш череши, макар че знам замразени череши, макар че знам, че това е страхотен, страхотно кенди за нас, замразени череши. Макар че е хубаво тези плодове да се консумират, тъй като те са много сладки плодове, да се консумират на празен стомах, без да се комбинират с други плодове, и зависимо от това и от количеството, колко череши ще сложите към увесените си ядки, просто за вкус, но много добре се комбинират с манго, праскова понякога сурава слагам, но замразени плодове, манго и боровинки, капини, малини, тези неща много добре размразявам в увесените ядки и се получава една закуска десерт. Десерт, сладка, засищаща, и винаги слагам чия семена. Когато сложа млякото, било то бадемово или соево, слагам по една супена лъжица на човек чия семена. Дори понякога слагам чия, ленено семе и конопено семе. Понякога само чия и ленено семе. Варирам, за да направя по-разнообразни увесените ядки. Те стават още по-засищащи. И по този начин добавям и повече от полезните омега-3 мазнини, тъй като мога да сложа омега-3 и в салатата да поръси с чия семена, защото да пропусна възможността да сложа и в увесените ядки. А това сега може дори да сложа още мъничко мляко и те още повече ще се напоят, тъй като имам чувството, че ако сложа още мляко, ще станат още по-кремави, заради чия семената ще набъбнат повече. И ще станат още по-вкусни, по-засищащи. И така ще остава в хладилника. Студен десерт в движение. Ето така се случва моята храна. Ще направя снимка и ще опиша съставките. Но това са съставките, 5 съставки. Овесени ядки, семена, чия семена, ленено или конопено семе, боровинки, замразен плод, какъвто имате под ръка, и някакво мляко, което да е на растително мляко, на семена. Също си мисля за овесените ядки, те са идеална преходна храна, ако искате да направите по-здравословни закуските си, снаковете си, каквото и да е, от сутрешна закуска до следобедна закуска до десерт, може да експериментирате рецепти с овесени ядки. Аз ги харесвам, защото са по-нискокалорични. И друго нещо, дори си мисля за децата, които обичат тези преработените овесени, преработените сирилите, дори не са. Не знам колко от тях е овесена ядка, тъй като те са страшно рафинирани храни, удовкусени, удоцветени, на всичкото отгоре имат добавени захар, за още по-вкуси на децата, и нямат фибри, да не говорим за това. Водно съдържание почти нула в преработените храни. Тук поне има малко или много тези овесени ядки са били накисвани във вода, държани във вода и са по-ниско калорични, отколкото една абсолютно дехидратирана преработена храна. И отделно имат мазнини добавени към тях. Тук нямам мазнини. Единственото нещо е чия семената, които са под формата на семите, всъщност пак са разтворени във вода. Защото ако детето не обича прекалено много преработени сериал, може да се адаптира по този начин, като се смесва дори в началото с овесени ядки. Добавят се любими плодове, особено замразените плодове. А и когато са замразените плодове, така се консумира повече и стават по-вкусни, консумира се повече и по този начин детето се засища по-бързо и се консумира по-малко нерафинирана храна. Това си мисля, само секунда, да си направя моята напитка. Аз продължавам на чай. Затоплих си чая, реших да си разчистя мъничко, да си подреда нещата в кухнята, тъй като аз обичам моята кухня да е абсолютно чиста, да нямам нищо на барплата, за само цветя на барплата и плодове. Между другото, тези ябълки започнали да се развалят и аз сега ще трябва да ги сложа в хладилника, и съм извадила, прехвърлих ги от голямата фруктиера в, за да ги прегледам, да поразчистя, да ги сложа в хладилника. Всички плодове са в момента в хладилника. Ако се чудите как да направите тази сурова храна, как да добавите повече плодове и зеленчуци, това си е житейски път. Правите най-доброто на нещата всеки ден и най-доброто, което се стигне до извода, че можете да е приложимо. При мен това, което работи, е на принципа на добавяне. Добавя максимално от това и в последствие другото отпада. Не става въпрос за убеждаване, не става въпрос за наказване или за абсолютното отричане. Не става за това да се изгради
по-съзнателно да стане детето в неговите здравословни избори. Затова казвам, че всичко това е житейски път, както се случват при вас нещата, при някои се случват по-бързо, при някои се случват по-бавно. Важно да имаме търпение. Важен е житейския път, но и трябва да имате идея за това как да заложите здравословните избори, здравословните храна, съставките, основните плодовете, зеленчуците, зеленолистните, кълновете, семената, ядките, непреработените храни, богатите на вода и фибри храни в въпросника на децата, в the curriculum, за да могат те оттам да извадят какво биха могли да направят и вие какво бихте могли да направите, но важно е да фигурират в ежедневно, в вашия въпросник. И малко по малко нещата се постигат. Другото нещо е каквото аз правя, създавам практики около нещата. Ето, примерно, салатата не се оспорва. Салатата е първа, всичко останало идва в последствие. Плодовете не се оспорват, плодовете са първи, всичко останало идва в последствие. Дори увесените ядки да са по-калорични и преработена храна, преди това се консумират ябълка и цитрус, преди увесените ядки. Но това, за това нещо не трябва предварителна подготовка, това е в движение, се взима. Когато си гладен, минаваш и взимаш една ябълка. Затова ябълките ми стоят на бар плота или до бар плота. И така. Но това са неща, които сме заложили в нашия curriculum и практики, които сме изградили за това какво може, как да правим нещата, за да постигнем по-здравословен ефект. За всички, за децата, за цялото семейство. Важна е и основата, защото нещата, които при нас не се оспорват, за това именно плодовете, зеленчуците, салатите не се оспорват, здравословните сурови супи не се оспорват. Също както ученето или спортовете на децата, никой не го оспорва, правим възможно най-доброто, което ни е по възможност всички да сме съпричастни и намираме начин. Това са нашите трикове, tools и изграждаме умение за това да превъзмогваме трудностите, като един вид непрекъснато се грижим за това да научаваме повече и повече как да направим нещата, но това са нашите трикове. Как да направим нещата така, че да се случат. Добра основа се изгражда. Освен, че трябва да имаш въпросника, the curriculum, трябва да имаш добра основа. Добрата основа, която идва само с научаване как да правиш нещата и да намериш собствения си начин, собствените трикове. И аз споделям това, което работи при мен. Знаете ли, при нас сега се свършва този сезон. Учебната година свършва, но свършва и спортния сезон. В момента децата са в състезания. Отделно, сега всичко се планира. Ето това предварително планиране в кухнята става предварително планиране и в спортовете на децата, защото децата, те имат нужда от структурирано време, но имат нужда от неструктурирано време. И как се балансира това нещо? Ето как се балансира неструктурираното време през по всяко време, след като имаш структурата. Защото когато е хаос и когато е летни безкрайни ваканции, именно тогава децата имат нужда най-много си мисля от структура, защото те започват да стават по-съзнателни за това как, в какво прекарват времето си. Затова не се борим срещу прекараното време на девайсис, на техника. Фокусираме се в това как да структурираме време в учене и спортове и сред природата и неструктурираните неща, те се случват между другото. И колкото повече се лимитира времето за това да се случат, те така не ще се случват, но са лимитирани във времето от само себе си. И за това най-трудният момент в планирането, в структурирането, неструктуриране на времето сме ние като родители, които трябва да даваме пример на децата си. Когато имаш работа и когато искаш да имаш време отделено ценно със семейството и да си сред природата, не остава време да си на техниката и по този начин ставаме добри примери за децата си. Когато искаме да добавим повече здравословна храна, за да сме даваме пример на децата си за храната, която се консумира в къщи, тя се консумира от всички, в различни пропорции, на някой се добавя повече от това, на друг повече от това, но така или иначе, едни и същи съставки, основни съставки и по този начин се получава лидерство, по пример. И така стават успешни децата. Те се идентифицират с това, каквото е политика вкъщи. Не само това, ами когато едно време ме питаха дали голямата ми дъщеря, но това беше преди много години, когато още не се говореше толкова много за здравословно хранене, дали моето дете има проблем в училище, няма проблем в училище, защото те водиха здравословното дете. И всъщност тя успя да изгради имидж, не знам как, от само себе си, тъй като беше много стабилен този
това идентифициране може би вкъщи, че аз справя това, което правя, си е личен избор и нищо не е в състояние да... Но това идва и от вкъщи, нали, непрекъснато се говори за това. Тук вкъщи кухнята ми е учебна школа с книги, с записки за това как да добавим повече от растителната храна, суровата растителна храна и хората, които са около нас и те черпят информация. Моето дете може би от това пое и изгради много стабилна основа, изгради имидж покрай това, че тя, независимо какво го наричат хората, тя си е така или иначе на сурова, растителна храна и в училище вместо наобратно да се получи, да де сочат с пръст и да казва защо това дете е така и така и така и да се задават въпроси, тя сочеше с пръст и казваше това трябва така и това трябва така и даваше пример на останалите деца и така завърши цялото си училище. Един вид дори учителя питаха какво имаш сега че за обяд. Аз съм правила напитки на нейни учители, които проявяват желание и аз правя напитки преди да започна да ходя по училището и да разнасям информации и такива неща. Вече то стана ясно с какво се чини в къщи, това практикувам и затова детето е така, но сега всички говорят, сега в момента е на хит и е тренди, здравословно хранене, здравословно мислене, още по-добре. Но това, което е в семейството, практиките, които се правят в моето семейство и които споделям, отделно средата ти, приятелят ти в училището, продължава и още по-напред. Начина по който живее живота си. Дори малката ми дъщеря, виждате още от мъничка, тя е внедрена в това от пазара до как се обработва храната в кухнята. И голямата ми дъщеря по същия начин. Децата са в това нещо. И хубавото е, че когато ние по различен начин правим нещата, дори аз да ги правя по един, деца да ги правят по друг начин, ние се учим едни от други. Те ми подсказват много от идеите. Или нещо са видяли в училище, което иска да направим вкъщи. Или нещо от вкъщи ми питат как да го представят това нещо в училище. И когато това, по този начин ти го живееш, колкото да е различно, толкова е позитивно и толкова е обогатяващо, защото ние учим едни от други. Затова казвам, започва от семейството, продължава в средата, в която си в училището, но и още повече продължава по-напред и непрекъснато се водят разговори в къщи. Ако искаш да промениш здравословните си навици, не е еднократен акт. Това е нещо, което ти практикуваш всеки ден, подобряваш всеки ден, това е житейският ти път и в нещо, което ти си в непрестанни разговори, защото това е приоритет за теб и ти непрекъснато се интересуваш и искаш да подобриш нещата. И се разговори, както се разговори между децата, така разговори между мен и децата. Между мен и приятелите ми, децата участват. Когато се завърти темата около здравословено хранене, здравословен начин на живот, по-близко до природата, всичко това нещо е семейна афера, така го казвам аз. Но това е също по същия начин и за спортовете. Ако искаме да изградим атлетизъм в децата си, това е семейна афера. Не от само да дойде от детето натурален талант. То може да има влечение, натурално да се влече от определени неща, но всичко останалото си е колосална грижа и от всички, от всякъде. Отделно, че е финансова грижа, отделно, че е здравословна грижа, тъй като трябва да запазиш този атлет здравословен и отделно ментална грижа, тъй като трябва непрекъснато да се грижиш за и менталното здраве на този атлет. Затова на въпроса как да направим по-съзнателни децата си в взимането на техните решения, така че да сме удовлетворени, не да са щастливи, удовлетворени и да продължават напред в това да се изграждат като по-съзнателни индивиди. Не можете. Те трябва да живеят в такава среда. Да са по-съзнателни децата ни, трябва да има среда, която да ги изгражда такива. Това е страхотен импакт върху от мънички до големи индивиди. И трябва този процес. Процес, в който ежедневно се практикува и е важно да има добра основа, е важно да има пример това дете, който да следва. Тоест, по този начин децата се развиват и отделно, вече от семейството до средата, в която е в училище, извън училище и докато детето и разговорите, които се водят, но вие може да видите по самите деца, темите, които ги интересуват, как задават въпроси, как отговарят на въпросите, дали не може да направите да завъртите разговора, за да може да стане разговори в къщи около нещата, които децата се ги вълнуват. Ако искате да изграждате по
съзнателни деца. Ние така говорим с децата и понякога, когато топика се измества в неща, които аз нямам идея, но напомням за това, че не сте сами, детето не е само, винаги има моята поддръжка, моята. На цялото семейство поддръжката, но аз съм тази, която казвам първо да и в последствие виждам за какво става въпрос. Важна е поддръжката и важна е ценностната система. И когато нещата са обяснени на това ниво, и стига, дето става по-съзнателно. Когато малката ми дъщеря се прехвърли от единия плувен клуб в другия плувен клуб, имаше страхотна разлика в ценностните системи на самите клубове, начинът по който се третират децата. В първия клуб се третираха повече като по-нежно, не можеш така да кажеш, нали всички в групата трябва да напредва самата група, или то се чувстваше много добре, като беше по-малка. Но в другия клуб, който е сега, треньорът е по-възрастен и има не казвам грубо, но по-точен е на индивидуална основа и вижда точно къде трябва да подобри детето. Значи този треньор, който е по-възрастен, при него няма упражнение, което така да мине между капките, ако не е направено правилно. Което е страхотно, защото ти ако искаш да развиваш правилно атлета си, не трябва да има упражнение, което детето не може да изпълнява, а не може да направи правилно, за да запазиш и здравето на атлета си. Но при Рали се получиха много от нещата, които тя не прави правилно. И непрекъснато и се говориш, непрекъснато се коригира. При нея се натрупа това напрежение. Отделно да прави спрямо това какво треньора и каза спрямо очакванията на треньора. Но това се случва в началото на сезона и около месец продължи изцяло драмата, в която тя дори така си поплакваше след практики. Отделно очакванията на треньора, отделно вкъщи очакванията, защото ние имаме идея за това какво трябва да постига детето. Не само по показатели, тъй като има една таблица, в която маркираш с маркера на бързина и други техниките също се гледат, но и покрай разговорите с голямата ми дъщеря, тъй като голямата ми дъщеря казва, трябва да можеш да правиш това и това и това и ние изискваме от детето и се получава така, че треньора изисква, ние изискваме и Рали как си реши проблема? Реши си проблема така, че тя започна да изисква от себе си. И аз казах, маме, когато изискваш от себе си повече, отколкото родителите ти и треньора, така биеш всички, минимизираш всичките си напрежения, всичките си неугоди и в последствие стана толкова един вид водеща в собствените си позиции и в момента каквото да каже треньора, тя изисква повече от него. Каквото да каже ми, тя изисква повече от нас, от себе си. И в последствие сега се прехвърлиха и другите приятелки, двете приятелки в новия клуб и тя е на лидерски позиции за това да не губи лидерските си позиции. И това не само за спортовете на децата, музикалните инструменти, училището, за всичко, за здравословните навици. Ако се научим да изискваме от себе си повече, отколкото треньора, учителя, родителя, ние не само минимизираме от стреса, но и много бързо правим прогрес, подобряваме нещата. Сега ще се погрижа за тези увесени ядки. Аз какво ще се погрижа? Ще сложа още мъничко течност, мляко, за да ги направя по-вкусни, тъй като виждам чия, която още може да набъбне. И ще им сложа капачи в хладилника. От идеята видео, от увесени ядки, завърших тема за размисъл, за това да се научим да изискваме повече от себе си, отколкото треньора, учителя и така. Ставаме собствените си треньори. Как обработвам броколите, когато не искам да ги минавам на пара? Тъй като все пак трябва да се подсигуря, че се консумира достатъчно. Когато се минават термично на пара, имам предвид, също могат да се консумират в нужните количества. Повече отколкото ако са сурови. Ето така блендирам. Блендирам, много се наситно нарязан. Както ви е удобно за вас, а на мен блендираната храна, за мен блендираната храна е бърза храна. Yeah.